с 11% са се увеличили хакерските атаки с искане на откуп според последните данни на Европол. Във връзка с повишената заплаха от киберпрестъпления, Българската академия на науките организира семинар за младежи, за да ги научи как да се защитават от тях. Организираме обучителен семинар в сферата на новите технологии и специално нашия център е поел задача, освен една лекция, да ги научи в реална обстановка как да разработват една такава технология и да изследват. Какъв е големия проблем? Новите атаки създават една нова среда. Нашата теза е, че за да бъдем проактивни в бъдещето, трябва да създадем една такава лабораторна среда, в която да се изследват тези заплахи реално, как променят поведението ви, как променят реакциите. Технологиите в България са на достатъчно добро ниво, за да се въведе приоритизираното от правителството електронно управление, категоричен е доцент Минчев. Според него и населението е достатъчно технически грамотно, за да се справи с дигитализацията, но преди тя да се въведе напълно, парламентът трябва да изготви стабилна законодателна рамка. За да заработи това нещо, от една страна трябва технологии, такива са налични, от друга страна трябва обаче и законодателна рамка плюс политическа воля. За момента аз не виждам така достатъчно готовност на законодателно равнище да тръгне това. Политическа воля имаме. Ако сега не го направим в условията на председателство на Европейския съюз, няма да стане следващите десетилетия. Дигиталното общество е предизвикателството на следващото десетилетие, категоричен бе доцент Минчев. Точно заради това той изрази надеждата, че новият български еврокомисар Мария Габриел ще даде началото на много нови инициативи, свързани с дигитализацията в България.